Стив. Кой? Стив. Аре. Човек написа като свиня и пак не беше на голям. Честно. Знаеш кой е машина? Пак не пише от сега. Виж кога да ни гледат отгоре да плащат пона. Това ли е тук са цънцарят ли? Да. Бати... Ей, дай! То се сплъва. Ай, аз не обрам. Ти ми дигни гора. Браво. Това е много. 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 Много забавно, много смешно. Така ли? Да. Е килишно.